Слънцето току-що огряваше високите дървета, които пречеха да проникнат в заблатената водичка. Минавайки близо до нея, се дочу патешко обаждане. Откъм пътя се беше притаил Патока. Слънчо първо него близна по перата и той се размърда. Започна да вика па-па-па. Раздвижи се и тръгна към двете дървета, които плуваха във водата. Върху едното дърво лежеше едната патка с малки, а върху другото дърво лежеше друга патка с малки. Патицата, на която патетата са малко по-големички, задвижи дървото. Поклащайки се, тя цъмбурна във водичката и малките наскачаха след нея. Другата, на която патенцата са по-малки, и беше по-трудно. Тя заклати дървото, на което спяха децата й, но им беше доста високо и на тях им стана трудно да цопнат. Гледайки татко Паток и мама Патка с по-големите, тези се престрашиха и също цъмбурнаха едно по едно. Мама Патка ги прие и застана от едната страна на Патока, а другата от другата му страна. Така всички огрени от слънцето тръгнаха да плуват във водичката.